Здравейте хора, аз съм Христо и днес ще играем с Гущера Survival Games епизод 3. Що не му се... Айде бе. Шит, започнахме. Решавай на нека, бе. Айде, аз избегах. Ела тука. Да ме не се бегаш, бе. Мен ли гониш бе? Не. Никой друг. Килнах го. И аз килнах вече един. Некой само че взе златни мечове там. От тия гадове. Нищо. Аз подокопах златна броня. И аз докопах златни гащи. Така. Да не се отдалечавам, че загуба спална. Бати бе, къде са тези честове? Тук съм. Тази музика, бе. Бах ти заплашителната. Къде бе? На това, на Survival Games. Неки грамотевици, братля. Аз съм си изключил звука. Ще пречи на видеото. Не, къде са тия честове? Бахна майката. Те си ги обрали. Аз не намерих чест. Аз намерих доста. Колко хора останахме? Аз си направя трон. Колко хора останахме, бе? Не знам. То майче не пише. Що така не ми дава да се кача, бе? За колко пари викаш и ще излезе? Кое? За онова. Не знам, 20 лева мисля, че трябва. Ще избърцам. Откъде ми се появиха па два меча? Аз два меча взех. Като убиеш някой, не знаеш, взимаш неговите работи. Да, аз убих един и взех. Чест, yes. Това е Бран. Не. На кораба ли си? Не. Видя... В някакво като библиотека съм. Видя ли го този кораб? Не. Yes. Не, това не ми трябва. Това не знам как да наглася трап чест. Викам, тия от сървъра размените не знам как да нагласа трап чест. Верно. Как да се кача на този кораб, бе? Има някакъв на кораба. Да, бе, шибай. Някакво вайно. Убима! Верно е, Христо беше бит от стик. Да. И това е за епизода. До другия път.